съм изменил и свещите. Карбуратори има резервни, делка резервни, гривни, решетки. Тия неща се вървят с нея. Само тия фаровете не са за нея. Ясно. Тия са ми от другия окъл. Е там двигачи, чистачи, парно, плафони. Даже мислим, че имам още две джанти с гуми, ама нека ти ми трябва. Много добра кола. Съвсем сериозно, аз заради седя тук и чакам аз. Не, понеже каза 6:20 ще дойдеш и спряхме, там ни дойдохме. Тръгнах от работа, викам чака човека да ме чака. Здраве, той да ме коса. Ти ще може да изкараме да покараме, ама без документите. Не, идея да се правим да